Здравей, България! Сега ще ви срещнем с една жена, която никога през живота си до вчера не беше давала телевизионно интервю, но в последните 4 дни името ѝ предизвика истинско медийно и политическо цунами дори в страната. Коя е собственичката на Innercom България, компанията, която купува активите на ЧЕЗ? Какъв е произходът на парите по тази сделка? Защо ги отпускат именно на нея? Защо това доведе до оставката на министъра на енергетиката Теменужка Петкова? Приятелки ли са? Близки ли са? Има ли опасност за сигурността на енергийната система? Има ли капацитет и опит новия купувач да ни обезпечи с електричество? И най-вече, стои ли друг краен фактически собственик? Друг човек, фирма или хора зад Гинка Върбакова? Всички тези въпроси имахме възможност да ги зададем вчера. Малко след като Гинка Върбакова и нейния екип се върнаха от Прага, дори разбрахме, че са успели да изпуснат и полета си, да са хващали друг, за да се върнат в София. Изгубили са и част от багажа си, но не и онзи куфър от ръчния багаж, 15 килограмовия, колкото всъщност тежи договора за продажбата на ЧЕЗ. Гинка Върбакова пред зрителите на Здравей България сега. Въпросът, който всички задават. Коя е Гинка от Пазарджик? Ми казвам се Гинка Върбакова. От 20 години живея в София. Иначе съм от Пазарджик и не виждам нищо срамно в това. То беше изкарано по този начин. Беше неглижирано, беше страшно обидно говоренето на малко име за мене. От 20 години съм от 20 години съм в бизнеса, от 10 години се занимавам с енергетика и то много сериозно. Занимаваме се с производство на енергия от ВЕИ, занимаваме се с изграждане на енергийна инфраструктура на ВЕИ. Това са фотоволтаични соларни централи. Ние се занимаваме с производството на електроенергия от соларни централи, фотоволтаични. Също така изграждаме енергийна и линейна инфраструктура, занимаваме се с строителство. Не сте току-що нови последени от някъде. Някой друг, възможно ли е да е собственика, вие да сте само фасадата? Беше въпрос, който очаква също своя отговор. Не. Кой е крайния собственик? Аз съм крайния собственик. Компаниите, които стоят за мен, искам да подчертая нещо. Защото беше обяснено в общественото пространство, че компанията, която участва в процедурата е една година. Да, това е компания, зад която стоят моите компании. По принцип, при такъв вид финансиране, защото покупката на активите на ЧЕЗ България ще стане с привлечено финансиране, с банков кредит от Международна банкова институция, която, за съжаление, към момента не мога да разкрия, но тя ще бъде ясна. Въпросът е, че фирмата, която е създадена, е нарочно създадена за сделката? Точно така. Фирмата, която е създадена специално за сделката. За това няма никакъв опит самата фирма. Това се нарича SPV или специално създадена фирма за сделката. Но зад нея стоят моите компании. Затова тя няма опит. Затова тя е с капитал от 50 000 лева. И искам да кажа, че по българското законодателство тази фирма можеше да бъде и с 2 лева капитал. Възможно ли е офшорна компания да стои пък зад тези ваши фирми, не, които стоят зад фирмата? Това се вижда от търговския регистър. Крайният собственик в търговския регистър съм аз. Аз съм едноличен собственик в компаниите. А това, което излезе вчера като... Чрез нашо акционерно дружество, нали, такава е структурата. Но крайният собственик в тези централи съм аз. Хората нямат възможност да разгледат офиса ви. Това не е някакъв апартамент или общежитие. Да. Това е луксозен офис. Не съм Гинка от Требич. Да, да имаше такива колажи. Да. Не сте... Вие сте милионери. Да. Да. И няма... нямате проблем това да го... Да го кажете. Да, нямам проблем. Защото по-големия проблем беше, ако не сте, защо точно вие получавате такова голямо финансиране. Ами, активите на нашите компании, се оценяват на около 100 милиона лева. Относно това, колко е голямо финансирането, няма как да го коментираме в момента, защото имаме подписани договори за конфиденциалност, които са с много строги клаузи и неустойки относно самото финансиране и относно самата сделка, както с банката, така и с купувача и с продавача. Така или иначе,
покупката на, на активите на ЧЕЗ в България ще станат с кредит от Международна банкова институция. Искам да подчертая, че процесът по придобиването на активите все още не е завършен. На нас ни предстои една процедура по одобрение от комисиите в държавата, от КЕВР и от КЗК, след което ние ще можем да завършим този процес по придобиване, да платим цената и да станем собственици. В този момент ще бъде много ясно откъде е станало финансирането, какво е било финансирането и как е завършило то. Всеки можеше да участва в тази процедура. И държавата. И държавата. Ако искаше, държавата можеше да участва в тази процедура. Но искам тук да кажа нещо, за да успокоя потребителите на компанията. Че ние купуваме, че тук при тази сделка се сменя собствеността в компанията. Не се сменя нейното управление. Да, може да има някакви смени във висшия менеджмент, но като цяло ние ще разчитаме на целия екип. Ние купуваме една готова компания с целия нейен екип. Тоест, ние ще разчитаме на всичките тези 3600 служители, които са страхотни експерти, да продължат да си вършат работата. Ние ще задаваме само рамката, стратегията, ще следим за сигурността и ефективността на компанията. Въпросът беше, и го чух изговорен по различен начин, не само при Делян Добрев сутринта в петък в нашето студио, не само от Корнелия Нинова и депутати от опозицията, не само от невлязлата дясна опозиция. Едно общо има невлязла в парламента опозиция, която пита кой, и в този случай питаха кой. Общия въпрос беше как може нещо толкова малко да се справи, има ли опит да управлява нещо много голямо. Дори чух реплика как и всичко да се окаже наред след поредицата проверки, разпоредени от премиера на всички нива. Дори всичко да е наред, пак стои въпроса, имате ли достатъчен опит и капацитет да гарантирате стратегическото значение на функциониране на ЕРП-то? Имаме самочувствието, че имаме достатъчно опит зад гърба си. Имаме повече от 10 години опит в областта на енергетиката. Както госпожа Върбакова каза, ние купуваме една много добре развита и работеща компания, в която има добър екип от специалисти и професионалисти, които се грижат за сигурността на доставките. За хората всичко си остава така, както е било. Точно така. Трансформатора си е смяната там, кабела е там. Смяната на собствеността не променя по никакъв начин услугата, която крайният потребител ще получава, нито пък цената, която ще рано заплаща. Рано ли да ви питам за цена на тока? Дали ще искате от КЕВР да се увеличава? Да, рано е, тъй като ние не сме собственици на компанията към момента. Така, имайте в предвид, ние не сме собственици в компанията в момента. Ние сме подписали един договор за покупко-продажба. А казахте, че той е доста тежък и дори, че сте си забравили личния багаж, изпускайки полет от Прага, ми казахте, че това, което не сте забравили, е един много тежък куфар. Не, всъщност, изпускайки полета от Прага, багажа ни замина в самолета, но с нас беше ръчния ни багаж. И вътре какво има в този куфър? Подписания договор, който тежеше 15 кг. Кой държеше куфърчето? Аз съм още на тема летище. Вие ли си го носихте? Сменихме се. Да. Това беше най-ценният товар. Най-ценният товар. Опасявате ли се, че тази истерия, която се създаде и на политическо ниво, стигна се до оставка на министър-премиера, разпореди проверки на всички възможни служби? Опасявате ли се, че това може да препятства финализирането на сделката и вие да се окажете в ситуация, в която да не ви бъде позволено да придобиете ЧЕЗ? Ако това се случи, това е нарушаване на инвестиционен интерес. Политически отзвук е огромен. Министърът на енергетиката подаде оставка, премиера я прие. Приятелки ли сте с Теменужка Петкова? Да, познавам. От кога се познавате? Познавам Теменужка Петкова от 20 години. Откъде се познавате? Съвсем случайна среща, съвсем случайно запознанство и приятелство. Тя е страхотен човек. Искам да кажа, че е страхотен експерт в нейната област. И благодарение на нея в последните години енергетиката беше заздравена, беше оздравена. И тези критични моменти, които имаше преди това с този сектор, са вече минало. По работа, търсили ли сте се взаимно и тя помогнала ли в тази сделка по някакъв начин? Насочваше ли ви по пътя за сключване на сделката или... Вижте, тук става дума за една чешка компания. Аз казах, цялата сделка се проведе по чешкото законодателство. Цялата сделка
и разговори бях в Прага и българското правителство, български министри или български политически лица не са имали абсолютно никаква информация за нея. Това е една частна сделка. Чухте ли се между две компании? Тя тогава защо подаде оставка в крайна сметка? Не мога да вляза в тази тема и да обясна защо подаде оставка. За мен няма конфликт на интереси. Познанството ми с един политик, но аз не мога да я нарека политик, а експерт, не виждам с какво може да допринесе за тази сделка. Други политици познавате ли и ако вие не сте ги търсили за помощ, те дали са ви предлагали услуга, подкрепа в някои от стъпките на вашия бизнес? Мисля, че стана ясно, че не познавам други политици, защото не бях известна в политическите среди. Не са ме търсили, аз не съм ги търсила. Аз работя в сферата на бизнеса и така смятам да остане. Аз не искам да ставам публична личност, не искам да бъда използвана за политически цели. Кто избраха вас? Това ще е въпроса на много наши зрители. Защо избраха точно тях? Основният ви конкурент в цялото това наддаване, пак чех от Енергопро е коментара му, казва такова нещо, такова чудо не съм виждал и атакува прозрачността и въобще процедурата по сделката. Защо избраха вас? Ами аз не мога да кажа защо са избрали нас. Мога да кажа, че това беше една дълга и много сложна процедура, в която се изискваха много финансови, юридически документи, които да гарантират кои сме ние, какъв е нашия опит и какво можем да направим. Предполагам, че знаете, че става дума за една процедура, която е извършена по чешкото право в чешката държава. Всичките преговори, всичките разговори са се водили в Прага, не тук в България. И аз не мога да кажа защо са избрали. Явно са повярвали в нас и в това, което сме им представили. Тук се поставиха въпросите, те са повече политически, разбира се, особено от БСП. Защо пък държавата да не бъде собственик на такова стратегическо дружество? Има толкова много абонати, 2 милиона и 900 хиляди. Други припомниха и казаха, ама то едни сметки обединиха за 2 месеца, падна цяло правителство. Чух и коментари, 3 дни ще спрат тока и после край какво правим с държавата. Тия неща са достигнали до вас. Как ги приемате и как ги Първо искам да кажа, че процедурата беше открита. Тя беше повече от една година и в публичното пространство излизаше непрекъснато информация за това, кои са кандидатите за покупката на активите на ЧЕС. Така че това не е информация, която е нова. И аз се учудвам защо е този интерес, защо е тази медийна истерия и публична, при положение, че от една година има публични изяви и статии в медиите, в които се обясняват кои са участниците в тази процедура. Защото хората са свикнали винаги да има нещо ниво. Обяснете ми така, че да разбера как така банката, чието име не може да споменете, голяма международна с добър кредитен рейтинг, казвате. Тя има ли клонове у нас? Не можем да коментираме, за съжаление, нищо по отношение нито на име, нито на условия за финансиране. Нищо. Защо? Какво ще стане, ако имаме много сериозни рестрикции по отношение на публичното говорене, както по отношение на самата процедура, клаузите на договора за продажба, който сключихме в петък, така и по отношение на финансирането. Там пък по отношение на преговорите ни с банката. И това е тайна. Цената даже дали 320, това е официално не го казва. Не можем да коментираме, тъй като продавача също не го е коментирал. Не можем да коментираме нищо по отношение на цената. Появи се информация, според която не сте изрядни към НАП и е имало случай на продажба от частния съдия изпълнител на ваше имущество, което не е обслужван кредит. Значи аз ви казах, че ние сме повече от 20 години в бизнеса, в частния бизнес. Такива неща се случват. Към момента моите компании са много стабилни. Моите данъци и като физическо лице, и като компания са платени и нямам никакви задължения към НАП. Никакви към момента? Да. И нали си представяте, че няма банка, която да финансира такава сделка при положение, че собственика или компаниите, които стоят зад мен, имат задължения. Това е едно от първите изисквания, които банките изискват от кредитополучателите си. Възможно ли е да препродадете на трето лице? Това пак е от онези съмнения, където вие сте някакъв буфер, някаква трансмисия към нечист интерес, който иска да узурпира един апетитен работещ актив.
Категорично не. В цялата процедура много стриктно се следеше през цялото време собствеността на дружеството купувач и ние сме предоставили на различно ниво няколко вида гаранции, кой е крайният собственик. Това е много важно. Разберете, зад дружеството продавач стои чешката държава. 70% от акциите на ЧЕС АЕС, дружеството продавач, са собственост на чешката държава. Тя е публична компания, дружеството продавач, и за тях е много голям репутационен риск. Ако направят сделка с лице, зад което има неясна собственост. Защо? Нали ще вземат парите и приключват? Или? Не, това е голям репутационен риск за самата страна, за чешката държава е репутационен риск. Колко парка притежавате? От колко време? Четох, че чешки металургичен гигант, милионер, ви е помогнал. Да. Зденек Земек или бъркам името? Точно така. Зденек Земек. Ами това се случи 2011-2012 година, когато изградихме по-голяма част от нашите фотоволтаични централи. Тогава ние много усилено търсихме из цяла Европа финансиране, не само в България. Тогава се запознахме с него. Той ни протегна ръка, повярва в нас, инвестира над 32 милиона евро в тези централи. Тоест тогава сте започнали с негови пари основно? Точно така. Не с негови пари. Той даде гаранции за покриването на един инвестиционен кредит. Искам да кажа, че тогава тези компании отново бяха такива SPV компании, които нямаха никаква собственост и нямаха никакъв опит. Словашката банка, Пощова банка, застана зад нас, заедно с господин Земек. И така бяха реализирани централите. След време ние изплатихме тези кредити и централите станаха изцяло наши. Ваши са. Защото четох, че към днешна дата имало дълъг съдебен процес прямо негови синове, заради незаконно Не мога да коментирам бизнеса на господин Зденек Земек. Приключили сте? Да, приключили сме. Как така банката, давайки такава голяма сума, за да може да закупите ЧЕС, си гарантира, обезпечава парите? Вие казахте, че имате активи за 100 милиона, ама те не покриват това, което ви дават. Ами, обичайна практика е при такъв вид инвестиционно финансиране да бъде използвано, да бъдат залагани акциите на дружеството, което ще придобие тези активи. Тоест, това е напълно познато в финансовите среди. Практика и в повечето случаи такива инвестиционни сделки се случват точно по този начин. Това е като да се заложи цялото имущество. Точно така. И банката е спокойна. Да. Това е като, примерно, когато си купувате апартамент, вие залагате това, което купувате. Цялата тази публичност, вие споменахте, че искате да излезете от нея, но се наложи рязко да влезете. Как ви се отрази? Не много добре. Какво казват ваши приятели, близки? Потърсиха ли ви да кажат, аз познавам въпросната жена? Да. Потърсиха ме, ядосват се, сърдят се, как може да се говорят такива неща, как могат да излизат, да се упражняват с името ми. Най-обидното в цялото говорене беше говоренето на малко име, ставането на името ми като нарицателно, без никой да пожелая да се запознаеме, да разговаря с мен, да чуе моята гледна точка, да види компаниите ми, кой стои зад тази компания. Аз отново наблягам, че процедурата тече повече от година и нашето име беше в медиите от една година. Никой до този момент не ни потърси и не попита кои сме, какви сме, защо участваме. Ако държавата е имала някакви притеснения или някой имал притеснение, можеше да дойде. И в крайна сметка ние се намираме в законова държава, в пазарна икономика, където не могат да бъдат ограничени по този начин правата на инвеститорите. Ако искат да ви държавят? Ако искат... Значи не живеем в законова държава и не живеем в пазарна икономика. Ако се връщаме към национализацията, това са едни доста далечни и тъмни времена за мен. Гинка Върбакова пред Нова телевизия отговори на голяма част от въпросите. По обяд направихме вчера интервюто. Все още не беше изречен въпрос от БСП, стои ли Бойко Борисов зад сделката. И това щехме да зададем, разбира се. Но тя направи коментар по въпроса за политици. И че познава единствено всъщност Теменушка Петкова.